момента сме в Люлин, събрали сме се да си поговорим за проблемите на 8-ми микрорайон. Това не е първото ни посещение в Люлин. Бяхме миналата седмица, следващата пак ще дойдем, тъй като това е все пак един район с огромно население. Трябва специално внимание, за да можем да се срещнем с групи от хора и да поговорим за проблемите. Изяви на кандидат-кметовете на отделните общини и по този начин помага в най-добрия смисъл на думата. Мерси. Аз само, че не мога да ви говоря високо, сигурно не знам дали ще ме чувате, но ще бъда много кратка. Идеята навсякъде е да присъствам с нашите кандидати за районни кметове, да бъда и аз, да бъдат представители на общинската листа, е за да създадем усещането у вас, че ние наистина ще работим като екип, защото никой не може да се справи с проблемите на даден район, с проблемите на цяла една община, ако не работи в екип с хората, които имат същите идеи. Това, което на нас специално от Съюз БГ много ни хареса в госпожа Йовчева, че акцентите в нейната програма съвпадат и с нашето виждане за развитие и устройство на цялата община, говоря за София. Това, което искам да ви кажа, че една голяма част от кметовете, говоря за районните кметове, са жени и в никакъв случай не искам да омаловажавам ролята на мъжете, но те са наистина изключително много отговорни, когато става въпрос за, ето тук виждаме млади майки, когато става въпрос за опазване на зелените площи, когато става въпрос да се построят нови домове за възрастни хора. Аз ще добавя, че трябва да се построят и нови детски градини, защото в един район с 200 000 население знаем колко са много младите семейства и всяко едно от тях е ангажирано с работа, с професия, има нужда да остави детето си в детска градина. Знаеме какъв е голям в момента проблема. За едно место чакат по 100 човека и това е проблем за цяла София. Така че към програмата на госпожа Йовчева ще прибавим също и изграждане на детски домове. Разбира се, много са акцентите в нашата програма. Аз предлагам дори да си поговорим, да стане като диалог. Мисля, че по-лесно ще и се надявам да подкрепите. Искам да ви кажа, че гласуването е с 3 листи за районен кмет, за общински съветници и за кмет на София. Номер 41, ако харесвате това, което предлагаме. Благодаря.